Да, днес ще ядем възможно най-лютите дъвки. Чакайте, ето ги. Сега нека да ги покажа Орбит. Така, ще се... Искаме да правиме колкото се може 2 дъвки на X, може и повече. Ако ни стане много люто, ще си хапваме по... Ето, мерси бомбонки. Чакай да бахме тази, защото съм я нагавал. Мерси бомбонки. Ето, както виждате. Но надявам се да стане много люто, понеже... Пакетчето са 5 дъвки, за това ще дадем по 2 дъвки и който остане ще изяде 5-та дъвка. Не трябва да правим някакви физиономии, защото... Отпадахме чалендж с лимони, може би. Така, ето една дъвка съм си взел, както виждате. Една дъвка и си оставям на шкафчето. Две ще си взимаме. Така, ето още една си взех. Две на X. И ето. Каразбомба ми писа. Ето, оставям я тук. Ела ти да покажеш колко ще си взел. Ма покажи, така хубаво, гледай сега. Така хубаво тънкостта. Ти колко си взел? 2. Ето хора, аз съм си взел 2 чеки. И аз съм си взел 2. Чакайте да мах. Давайте. Сега... Мисля да стоим прави, защото на дивана се виждаме много отдалеч. Нищо, нека да седнем все пак. Така, и двете ги лапаме на X. Така, гледайте сега какво ще правим. Чакай да покажа тук. Махни си опаковката на дъвката. Така. Ето, махнахме опаковката на дъвката. Ето. И ето, така. Ще си я сгънем. Сгъни си и ти. Тя се щупи. Няма. Така. И 1, 2, 3. Малко ми е тъпо. Нервата запшва. Мисля да ще разделим третата. Какво ще кажеш? Може. Виждате последната дъвка. Разделяй. На мен малко ми залета. Да. Залетя. Как да? На тебе ти залетя, така че по-малко. И държа в поко. Ето. Вижте. Слагам си устата. После може да правим с пиратки. Да. Имам още една. Направи някой балон. Моля се гръмна тази синята. Не, така ще ги завържем и ще ги да. Не, слагаме ги на земята, забучваме ги в земята, задържваме ги. И така седим под тях. Бум! Това мисля за този клип, надявам се да ви хареса. Ако искаш в този епизод и да направим клипа с пиратките, за да не е толкова къс. Какво е това? Това мисля да е за този клип, надявам се да ви е харесал и до нови срещи. Чакайте да го махна.
Чао. Бай, хора!